Здравейте хора, аз съм Ковард и ние ще играем Спартания. И съм... Някой от вас знае, че има нов апдейт, който играят Спартания. И да. И които не знаят, ще покажа след малко на нещо. Окей. То сняйте сняги на врата. Арви, чакай снямам интернет. Добре, имам много пари. Това е хубаво. Колко искаш бе? Да, събера за ти. Колко? 2 часа не съм много. Искам да го крикна. Колко са 9 бе? Колко са 9 бе? Някаква награда? Не. Няма да се удава. Няма да измамаш да лиш леда. Какво не да влизам тук? Какво? Радвай се. Букук такъв. Вземи парите. Букук. Има такъв си. Значи биш са. Ще изграти стрите. Да видиш за какво става въпрос. Ще ме да мога да джокат, че ме е стрел да не мача бе. Искам да ви кажа, вчера извън клипа се правих чаптър да го мина. Изчах да го мина. Някъде около 2 секунди ми трябваше. Само на 0, поне ви се... И на толкова стана замъци. И на толкова. Честно ви казвам. Да бях го заснел да видите за какво става въпрос. Умрали. Кому стана за гласове, трябва да пия чай. Ето вижте. Не чакай. Ето сра. Ето си винаги ще играе. Може да си добавим май безкрайни пари. Не знам, ама сега ще вижда ако става дума. И на толкова стана. Да, на толкова точно. Точно. Ако лъжа... Не лъжа, че да ви кажа. Не лъжа. Някой... Искам 10 последните. Ето вижте се. What? И да не е бък нещо. Чакай бе. Явно искат го бием бе. Не знам. Ау! Чакай бе. Значи един умря. Ти нали се съживял с тези полшанки? Да стана по-бързо. Ти се съживял с храна. Аз съм му дадох и пак ме фул. И бък. 100%. Само с бъга с апдейта. Ето вижте се. Тук трябва да ми излязат още 3 в новия апдейт. Вчера изграх 1, изграх 2 и ми върна 1. Изграх 1 и ми се върна 2. Вижте сега. Може пак да стане. Чакай сега ще вижте на колко стана. Заради това момиче. Ако имах още едно момиче, чак
да го бия. Хем, аз съм 7 левел, пък той е 5. Стато и не знам. Скоро ще ставам 8, май, не знам. И така сега да кажа, че на 23 август имаха рожден ден, тъй който много честител в Фейсбук, много честител. Или пък в моя ще умре. Ето вижте се. Во, ще го мина! Майко! Езе! Оцелях. Вчера не знам как така стана точно умер. Сам излиза, че ми остана много секунди. Не знам ти как ще стане. Не знам как ще стана, хора. И никой не ме нападна. Станах 7 лева и половина и никой не ме нападна. В смисъл, това е игра за онлайн. Или пък не. Ако някой ми напише в коментарите, че е перфект. Не, ще бъде хубаво, ако ми кажете дали е за онлайн или за синглплеер. Те да са би срещу чаптера и други. В смисъл, не с чаптер се познаваме от много време. Да, това е бък. Майко! Кофто бе, братле! Ай, са пробвам, че имам много месо. Да не стане ти, да не изгни. Кофто бе! То 100 коня може да е. Кой набор си бе, брато? 16. Я знам. Пах ти. Батката дец. О, ще убил ли? Точно не успел ли? О, убил го. What? Мале, се стана много лесно. Чаптера за втори път го минавам. За първия път. What? Аз как бях? Ти бъкота ти. Май са станали по-слаби и са ме забелязали, че мога да мина чаптер. Но от новата версия. Знаете. Вас ще трябва да се премислиха, бе. Не, аз да имам съд. Значи ви ще правя, като стане някъде около... Горе-долу, като стане 300 месо, ще взема той. От тези страни искаха, бе, че има много. Ще можем да го минем 2 кг и 500. В каквато сармя, бе? Ще ям шамари по-добре. Виж. И хубавото е, че ще правя по-дълги клипове. Защото, за да навия глекоста. Кой ще победи? Аре, един неща не. Този път няма ги мина. Гледам, можах да ги мина този път. И как... Напишите в коментарите каква друга мобилна игра имам. Значи имам една с дрифтове вече. Другата каква беше? Майнкрафт имам с хака. Друго, какво имам друго? Имам някакви карти, ама ви няма искат на нея. Чакай, аз се загубих. Това нещо не може... Вече стана трудно, ама... Други игри какви имам? Аз ще ви го покажа сега. Ето. Значи, те са ми игрите за сега. Headball имам, Fun Run имам. Друго имам Shadowfire, ама не е стрих. Multiplayer Master, ако искате да играем, ама не знам, що ме схвърля. Ще ми disconnect. И нещо такова, след имам хака. Ако правя. Не знам, що ме схвърля.
Да, чуть больше 500, а самка просто 1800. Абоннируйтесь, ставьте позже комментар, и мы говорим на вопросы, которые вы потом вклипываете, и до других клипов. Чао-чао.